знам дали се чува добре башчето, но тук в момента кърти здраво. Ама то много далече. В смисъл налягане, имаме много здраво тук. Сега трябва да провериме, като се приближаваме към колата, дали ми се променя гласа като говоря, защото най-вероятно го променя. Ако го променя, значи е много зверско налягане. А вътре е нещо невероятно гадно. Тук отзад купуваме багажници с вибрации. Говорител сигурно така. Не ми хареса как свири. Нещо дрънчи, говорител. Вината. Отвориме да влиза въздухът. Брутално трябва да налягаме. Предполагаме, че тук ми криви гласа, но не съм много сигурен. О, брутално е, направо е брутално.